В днешния урок ще разгледаме темата за рационални числа. Кои числа са рационални? До сега, до 4 и 5 клас, са ни учили, че числата започват от 0. Първоначално се бяхме запознали с естествените числа. Това са целите положителни числа, с които можем да броим предмети. 0, 1, 2, 3 и така нататък. След това се запознахме с факта, че между числото 0 и 1 стоят безброй много дроби. Между числото 1 и 2 стоят безброй много дробни числа и така нататък до безкрайност. Между всеки две цели числа имаме безброй много дроби. Впоследствие обаче се оказа, че вляво от нулата също има числа. Те се наричат отрицателни и имат знак минус пред себе си. Често ги използваме в живота, като например да измерваме температурата през зимата или на какво разстояние под морското равнище се намираме и още безброй други ситуации, в които изникват тези числа. Всичките отрицателни числа, всички положителни и нулата образуват множеството на рационалните числа. Всяко число на числовата ос ни показва на какво разстояние от нулата се намираме. Положителните числа ни показват на какво разстояние от нулата, но вдясно от нея се намираме. А отрицателните числа на какво разстояние от числото 0, но вляво от нея се намираме. Например, числото 1 означава, че се намираме на едно деление вдясно от нулата. Числото 2, че сме на 2 деления вдясно от нулата. Числото 3 на 3 деления вдясно от нулата. И обратното, числото минус 1 означава, че сме на едно деление вляво от нулата. Числото минус 2, 2 деления вляво от нулата и така нататък до минус безкрайност. В обратната посока числата също нямат край. Като математическото обяснение защо числата нямат край е, че винаги можем да прибавим още едно към дадено число и да получим по-голямо. Или винаги можем да извадим още едно от дадено число и да получим по-малко. Сравнявайки числата, колкото по-наляво на числовата ос стои едно число, независимо дали е вляво или дясно от нулата, толкова е по-малко. И колкото е по-вдясно, толкова е по-голямо. Има едни числа обаче, които стоят на равни разстояния от нулата, но в различни посоки. Тя ги наричаме противоположни. Например, числата минус 5 и 5. Числата минус 2 и 2 противоположни са, защото и двете са на разстояние 2 делени от нулата, но едното вляво от нея, а другото вдясно от нея. Например, числата минус 4,7 и 4,7. И двете стоят на 4,7 делени от нулата, но едното е отляво на нея, а другото е отдясно на нея. Поставяйки знак минус пред дадено число, означава, че търсим неговото противоположно. Например, минус числото минус 5 означава, че търсим противоположното на минус 5, което е плюс 5. И минус числото плюс 5 означава, че търсим противоположното число на 5, което означава минус 5. В този ред на мисли, когато разкриваме скоби, два плюса един до друг правят положително число, дават ни знак плюс. Плюс и минус ни дават минус. Два минуса правят знак плюс. Минус и плюс са равни на минус. Или казано с една дума, еднакви знаци плюс различни знаци минус. Разстоянието от дадено число до нулата, без да взимаме в предвид посоката, се нарича модул. По тази причина модулът винаги е неотрицателно число. Например, модул от минус 5 означава разстоянието от числото минус 5 до нулата и е равно на 5 деления. Модул от числото 2 означава, че търсим разстоянието от числото 2 до нулата. Равно е на 2, защото то се намира на 2 деления от нулата. Модул от числото минус 2 е равно на 2, защото сме на 2 деления от нулата. А модул от числото 5 е равно на 5. Разглеждайки тези 4 числа, виждаме, че модулите на всеки две противоположни числа са равни. По тази причина, ако имаме да намерим неизвестно число хикс, което е в модул, например, примерчето, което съм дала, е модул от хикс равно на 2.
Тук имаме две числа, които удовлетворяват това условие. Хикс може да бъде равно на 2 или хикс е равно на минус 2. Защото и модул от 2 и модул от минус 2 са равни на 2. Когато търсим модул от хикс да бъде равно на 0, тук имаме само една възможност и това е ако хикс е 0. И ако имаме за задача да открием кое е числото, което в модул ни дава минус 5, казваме, че задачата няма решение, тъй като не съществува модул от число, който да е равен на отрицателно число. И за финал ще обясним каква е разликата между минус числото минус 5 в скоби и минус числото минус 5 в модул. В първия случай имаме скоби и действаме по правилата за разкриване на скоби. Минус пред скоба променя всички знаци вътре в скобата и получаваме числото 5. Докато когато имаме модул, тук не важат тези правила. Първо откриваме модул от минус 5, че е равен на числото 5 и след това знака минус го поставяме пред числото, което сме получили. Получаваме